Здравейте! Днес ще направим едно по-различно послание за деня. Ще ви дам 3 варианта. Ще изтегля по една карта и нека всеки от вас избере варианта, който е най-близко до него. Като ви съветвам да си изберете варианта преди да съм обърнала картите. И така, нека да видим. Това е вариант 1, вариант 2 и вариант 3 за дневното послание. Вариант 1 излиза картата свеж въздух. Тази карта ни казва, че имаме нужда от време сред природата, че е хубаво може би да поспортуваме малко и че ако говорим за връзки, е хубаво да си дадем малко свеж въздух, една такава малка глътчица. Дали става въпрос за връзка или за ситуация, няма никакво значение. Въпросът е в това, че трябва да си дадем мъничко въздух. Искам да изтегля по една такава карта за трите варианта. При вариант 1 излиза истината. Ако говорим за връзка или ситуация, имайте в предвид, че там със сигурност ще излезе някаква истина, която не ви е била известна. Продължаваме с вариант 2. За вариант 2 картата е прошка. Така, тази карта означава, че в живота ви има някакъв негативен модел, който непрекъснато се повтаря. Също така означава, че трябва да се освободите от негативните мисли или пък отношения, изобщо от сегашното състояние на нещата. Да престанете да се обвинявате, както естествено да престанете да обвинявате и другите за ситуацията, в която сте попаднали, да се освободите от гнева и по този начин ще откриете едно положително решение на проблема. Хубаво е да мислите положително и да се съсредоточите върху това, което искате, а не върху страха и евентуално осъждането на другите за тази ситуация или връзка, зависи нали кой как го възприема. Картата, която ви се пада, е картата доброта. Както казах, просто трябва да бъдем малко по-добрички. Вариант 3 за днешното послание е картата на даването и получаването. Тук има едно нарушено равновесие. Ако сте прекалили с даването, със сигурност смятате, че другите злоупотребяват с вас. Ако обаче пък сте прекалили с получаването, най-вероятно сте притеснени, потиснати и дори бих казала и виновни на моменти. Изисква се равновесието да бъде възстановено, както между мъжката и женската енергия, така и в даването и получаването. Не забравяйте, че за да получим, първо трябва да дадем. Има едно такова правило в хората, които се занимават при хората, които се занимават с енергийна работа, и то е да даряваме 1/10 от това, което ни липсва. Дали става въпрос за време, за пари, за вещи, нека всеки сам да си го прецени. Да, и вашата карта определено е картата милосърдие. Може би получавате повече, отколкото давате. Ами, това е видеото за днес. Ако такъв вариант на видеа ви харесват, ще се радвам да оставите коментар долу. Ако имате нужда от изясняване на ситуация или нещо, някакъв въпрос възникнал от това видео, ще ви очаквам на лични съобщения.